Пак ще играем на Minecraft в този онлайн сервер. Както знаете, строим къщото сутринта, нали, като си бях свършил часовете. Щях да ходя да си правя къща. Ама не знам къде. И сега заедно с вас ще потърсим къде да си направим тази къща, но първо бързо тук да минем. Тук да поставя от втория сервер. Тук има някой, който е на творчески, обаче не е спасен, няма никой. Тук нещо. Пак получи диаманти за нас, толкова по-лесно се фармат. Докато като има много хора, много трудно. Ти си на цели 100 диаманти, ако ще го вземеш, защото ти бъгне. И е много гадно. Следим тук малко емералди. Този къмъто на всеки който има къмъно. Аз тук малко хора отивам сега да оставам местата Wender Chest. И ще тръгвам на някъде да си правим къщата, защото няма на къде. Просто тук ми мръзна просто да стоя. Знаете, тук мога да си фарма хората за айтами, обаче не е толкова забавно, защото на едно единствено място можеш да копаеш, където са някакви къщите. Хора, ще се върнем, когато намерим място. Хора, върнахме се, тук се отбих набързо, че видях един магазин в този онлайн сервер. На човек сега ще му платим с цял стак дърво. Добре, хора, ще се върнем, когато се оправим и когато си намерим място за строене. Хора, върнахме се.
От дългото пътешествие да си намерим къде да живеем. Ето, просто момент. Добре, трябва да е точно хода ни. Така че не! Абе хора, снимам клип. Успокойте се малко. Хора, извинете, ако сте чули нещо, приятелка на кака там ще играе и Го? Да ме затвори ли? Аз се затворя всичко снимки. Добре, живи при Хора, ще се върнем след малко.